Свети Спиридон, епископ Тримитунски. Свети Спиридон бил един от великите светители и чудотворци на IV век. Той се родил на остров Кипър от прости родители и сам, както съобщава неговият житие писец, бил винаги прост по нрав, смирен по сърце и благ по живот. От детинство бил овчар. Като станал пълнолетен, той се оженил, но скоро овдовял и започнал да употребява целия си имот за помагане на ближните, които обичал искрено, както заповядал Господ. Хранил бедни и сираци, приемал радушно странници. Господ му помагал в неговите добри дела, като му дарувал сила по чудесен начин да изцелява болните. В царуването на император Константин Спиридон бил поставен епископ в град Тримитунт, на остров Кипър. Скоро Спиридон се прославил с чудотворната си дарба. Постоянно при него идвали болни за помощ и изцеление. Царете му оказвали почит, но всичко това не подействало върху смиреното сърце на светителя. Той знаел, че земната слава е нищожна. Дългоди на Бога било винаги негова единствена грижа. И в епископския си сан той запазил своите прости обичаи. Избягвал всякакъв разкош. Продължавал да се занимава с земеделие и сам, заедно с жатварите, жънел своите ниви. Във всяко време бил достъпен за бедните, като употребявал за подпомагане всичко, което имал. Давал помощи и съвети, поучавал с прости думи, пълни с любов и божествена мъдрост. Всички нещастни отивали при светия епископ с твърда надежда, че непременно ще намерят у него съчувствие и помощ. Във времето на Спиридоновото светителстване, веднъж на острова настанала голяма суша, от която изсъхнали всички плодове и посеви и настъпил голям глад. Жителите прибегнали до молитвите на епископа и на другата година се получило чудесно плодородие и изобилие на всичко. Но след няколко години гладът пак довел до отчаяние бедните жители на острова. Някои от богатите пък се радвали, понеже по време на плодородието събрали грамадни запаси и сега могли да се надяват да ги продават на по-изгодна цена. Един богат търговец закупил от друга страна голямо количество жито. Когато корабите му пристигнали, той заповядал да се пият всичко в хамбарите му, за да продава по-скъпо, когато гладът се усили. Това време скоро настъпило. Търговецът получавал големи печалби, но не искал с нищо да помогне на бедните си съграждани. Един бедняк дошъл при него и настойчиво молил за малко жито, за да не умре от глад със семейството си. Той му отказал немилостиво. Нещастният отишъл при свети Спиридон и със сълзи му разказал за крайната си сиромашия. «Не плачи», казал светителят, който имал пророчески дар, защото тъй говори Дух Свети. «Утре твоята къща ще се напълни с храна, а богатият ще те моли и ще ти предлага пшеница даром». В същата нощ буря с проливен дъжд разрушила хамбарите на богатия търговец и водите, като се разлели, разнесли неговите огромни запаси. Търговецът в отчаяние молил жителите на града да му помогнат да спаси поне част от имуществото и като срещнал бедняка, комуто отказал да помогне, молял го да вземе толкова, колкото му е нужно. Той разбрал, че бедствието му е пратено от Господа, като наказание за жестокосърдечността му. Просветен от Светия Дух, Спиридон узнавал тайните помисли и прегрешенията на хората. Такава прозорливост му помагала да получава чрез полезни съвети идващите при него, при което той продължавал да храни чувства на любов и милосърдие към ближните. Свети Спиридон взел участие в Първия Вселенски събор в 325 година, свикан в Никея, за осъждане лъжливото учение на Арии. Някои епископи, знаеки, че Спиридон не е изучавал науки, се стараяли да го отклоняват от прения с привържениците на Арии, понеже се бояли, че няма да се умее да защити и обясни истинското учение. Но Спиридон имал това, което не може да даде земната мъдрост. Той имал твърда и жива вяра. В него действал Светия Дух, който учи на всяка истина, и затова неговите прости думи силно действали на ариевите привърженици. Те разбрали истината и се отричали от заблужденията си. В думите на Спиридон те чувствали непреодолима сила, с която не могли да се борят. Веднъж император Констанций, син на Константин Велики, бидейки болен, видял сън, че Спиридон може да го изцери. Той го повикал и действително Господ изцерил царя чрез молитвите на светия епископ. Констанций поискал богато да го награди и му предлагал много пари,
Но светителят се отказал от даровете и казал на царя: «Което направих за тебе, направих го от любов. От любов към тебе преплувах морето и предприех труден и далечен път, а ти за моята любов искаш да ми заплатиш с пари, които са извор на всякакво зло и вражда». Но царят настоявал и тогава Спиридон, като взел от него парите, веднага ги раздал на бедните. Той много говорил на царя за неговите задължения, убеждавал го да помни благостта и милостта Божия, да бъде добър и милосърден към поданиците си, да вниква в техните нужди и да изпълнява справедливите им молби. Спиридон забелязал веднъж в ученика си желание за земно богатство и му казал: «Какво ти все за суетно мислиш, като желаеш земно богатство, ниви и лузя? Всичко това няма истинска цена и измамва човека, като привлича неговите мисли и желания. Можем ли ние да мислим за това, когато знаем, че от небесата имаме неотемлено богатство, дом неръкотворен? Търси онова богатство, което никой няма да ти отнеме, което няма да мине от тебе от друг, но вечно ще принадлежи на тебе, щом веднъж го придобиеш. Прославен чрез много чудеса, които били знакове на проявената към него Божия милост, свети Спиридон устарял. Веднъж, като женел своята нива, почувствал се недобре и казал на жатварите, че му е дошло времето да заминава при Господа. След няколко дни, като дал съвети на окръжаващите го да обичат Бога и ближния, той предал Богу чистата си душа около 350-та година. Погребали го в Тримитунт. На гроба му, към който вярващите пристъпвали с благоговение, се извършвали много чудеса. Светите му мощи били пренесени в Цариград към средата на 7 век, а към времето на турското завоевание на Цариград те били пренесени в Киркира, остров Корфу, където са запазени и досега в нетление.